В това видео ще разгледаме прилагателното easy и неговите форми в положителна, сравнителна и превъзходна степен. Easy означава лесен. Easy. Easy. Формата му за сравнителната степен е easier. Easier. По-лесен. Easier. Easier. И формата му за превъзходната степен е the easiest. Най-лесният. The easiest. The easiest. It's very easy to make scrambled eggs. Много е лесно да се приготвят бъркани яйца. It's very easy to make scrambled eggs. Пример с сравнителната степен. It's easier said than done. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи. It's easier said than done. И последният пример е с превъзходната степен. I wonder which is the easiest language to learn. Чудя се, кой е най-лесният език за изучаване? I wonder which is the easiest language to learn.